Аз съм второ поколение цирков артист. Моите родители са артисти, запознали са се в цирка, оженили са се също като мен. Моя съпруг също е второ поколение цирков артист и нашите деца всъщност са трето поколение и те вече са участват в цирковите представления. Хубаво е детството в цирка, защото те изпълва с мечти. Няма дете, което да е израснало в цирка и да не е мечтало да бъде или въздушен акробат, или да дресира животни, или да жонглира. Всички от съвсем малки сме се опитвали да имитираме артистите, които са ни харесвали. Опитвали сме много различни неща. Нали. В един момент всеки намира своето, намира това, в което е добър и което го прави щастлив. Много малко са децата, даже може би не познавам такива семейства, които децата да са израснали в цирка и да са поели друга професия. Това е всъщност една любов, която се предава от родител на дете. Всеки човек, колкото и да си избъднал мечтата, в каквато професия да се е реализирал, винаги така идва един момент, в който имаш някакви колебания. Но някакси, когато си цирково дете, то просто няма как да не се върнеш в цирка. Може би да съм била на 4-5 години, когато така започвах да се уча да върта обръчи, като повечето момиченца в цирка. Това беше така началото, след това се увлякох по въздушните номера. Работила съм и с животни. В смисъл, цирка, може би това е едно от красивите качества на тая професия, че можеш да пробваш много различни неща, имаш такава свобода. Това човек да общува с животни си е една дарба, нещо, което не се учи. То просто ти е отвътре или го можеш или не. Моя баща беше много известен дресьор на лъвове и коне. Всъщност първия в света, който така не използваше нито пръчки, нито къмшици. Общува се с животните абсолютно само с любов. Моята дъщеря е наследила това качество от него и наистина тя от съвсем малка, всички животни, с които общува, независимо на приятели, на познати, винаги успяваше за 10 минути, като оставиш някоя кученце да си играе, тя го научаваше да седне, да даде лапичка. И наистина това е една дарба, която... Защото когато едно животно играе с своя треньор, няма по-красиво нещо от тая връзка. Това е наистина много и образователно и много учи децата на толеранс, на това, че в животните има човещина и е едно от богатствата на цирковото изкуство. Нашия живот е на колела. Ние сме непрекъснато в движение. Обикаляме в различни градове. Интересно е. Мога да кажа, че имаме приятели в цяла България. Когато човек свикне да живее в каравана и да е всяка седмица в различен град, после е много трудно да останеш на едно място, да живееш стационарно, както се казва. Повечето хора работят на различни места от 9 до 5 и се виждат на вечеря, докато при нас е затворен цикъл от 24 часа. Хубавото е, че всъщност ние мечтаеме заедно. Тая професия ни дава много заряд, свързва ни страшно много. Ние имаме много силна връзка помежду си с децата си, с нашите родители. Разбира се, понякога пък дава и повод за конфликти, защото едно нещо, ако аз го виждам червено, а съпруга ми го вижда синьо,
Трябва да намерим начин да се срещнем някъде по средата. Но много този живот и тази професия учи хората на това да намират решение на всеки проблем. При нас няма случай, в който да се каже, това нещо не може да стане. Ние всички се допълваме и намираме начин на нещата да се случват, да се сбъдват. Цирковия живот не е за всеки. Дори хората от персонала трябва да са хора, на които им харесва да пътуват, да живеят в каравана, да виждат една усмихната публика, дори да не са артисти. Това нещо им въздейства и на тях. Случва се понякога да пътуваме, да караме камионите до 3-4 сутринта. Най-голямото напрежение може би когато се местим от един град в друг и цирка трябва да се построи на време за премиерата. Тогава сме най-така натоварени, обаче това е един хубав адреналин за нас. Всеки си има различни занимания. Някои денят им започва с грижа за животните, с грижа за децата, с комуникация с публиката, приготвяне на залата на цирка, нали, да се почисти, каквото има да се отремонтира, поддръжка. Общо взето спокоен е деня, когато имаме представление, но не се местим. Това е последният ни тематичен спектакъл. Всички номера в представлението са базирани на различни анимационни герои. И е много хубаво чувството да видиш децата как виждат своите идоли, а в същото време ги въвличаш в цирковото изкуство. Запознават се с жанрове, които така иначе може би не биха им приковали интереса. Цирка не мога да го нарека само професия или само начин на живот. Той е по-скоро нещо като религия, защото наистина обобсебва всичките аспекти от нашия живот. Не е просто професия, с която си вадиш хляба, ти си много емоционално свързан с нея. Преди спектакъл винаги има така един хубав адреналин, макар че екипът ни работи като една добре смазана машина, всеки си знае работата, въпреки това вълнението винаги го има преди да излезем пред публика. Обличаме се, така, приготвяме се чисто психически, излизаме на сцената и правим това, което умеем най-добре. Моя баща знам, че ако това вълнение изчезне един ден, трябва да си смениш професията. В повечето случаи така си говорим за творчество, за нови неща, защото ние сме хора, които постоянно търсиме нещо ново да правим, да се развиваме. Честно казано, рутината е убийствена за нас. Общо взето непрекъснато правиме промени в представленията, в костюмите, в хореографиите. Когато човек е млад, се чувства вечен. Не се замисля толкова много върху рисковете. По-склонен е да рискува, да прави постижения. Вече като станеш родител, започваш да се замислиш и за тия неща, защото имаш отговорност не само към себе си. И ние всъщност деца работим предимно, така че дечицата излизат наистина щастливи във всеки град. Това е нашата цел, всъщност нашата мисия. Няма по-голям стимул за един артист в цирка от това да видиш детските усмивки. Има умората понякога, но като се приберем вкъщи и починем, някакси много бързо минават тия чувства и нямаме търпение да тръгнем пак на турне. Много често сравняват политиката, използвайки думата цирк. Отдавна вече не се обиждаме от това нещо. Жалко е само, че наистина политиците не работят като в цирка. Защото тогава бихме живяли много по-щастливо, много по-добре.
много по-организирано, защото ако за много хора цирка е панаир, зрелище, нещо, което е така просто се мести от град на град, циркът всъщност е една организация, която е много сериозна, много отговорна за това да дарява усмивки, да кара хората да се чувстват добре, да кара хората, ако не да преодоляват проблемите си, поне да не мислят за тях. Циркът.